venite, Irene Nagani, Nino Federini, Esmani. Преди 2000 години римската държава владеела по-голямата част от земите на Европа. Местните племена и народи често правили опити да изгонят завоевателите. Затова римляните строели укрития и крепости, в които да защитават войската и провизиите си. Точно тогава, по онова време, неизвестен римски стратег забелязал над древното селище Фехервар елипсовидната скална тераса, заобиколена от непристъпни червено-багрени скали. Отвесните масиви са били естествена преграда срещу евентуално нападение и е трябвало да се издигне защитна стена само от западната страна на възвишението. Така е била създадена огромната, за средновековните представи, над 10 акра трудно превземаема крепост. През дългите години на съществуването си, крепостта е била владение на различни завоевателски армии. Тъй като са оценявали високо нейното значение за района, всеки, който е покорявал крепостта, е правил поправки и подобрения в укреплението, което до средата на 13 век вече имало функциите на отбранително, наблюдателно, охранително и съобщително съоръжение. Така няколко господстващи през вековете нации са оставили своя архитектурно-строителен и културен отпечатък между стените на уникалната белоградчишка крепост.